TikTok. Ти не можа да усетиш още... Според мен ти в момента си един пиян човек, който не осъзнава точно колко се е шил. Няма значение какъв съм, що съм. Човек ли съм? Човек. Сега има човеци, които са различни. Ти не можеш да бъдеш като мен, аз не може да съм като теб, да не дава Господ. Раков вино. Приятели, всичко не е три. Ти нямаш приятели, аз имам приятели. Ние сме Не ми вече. трябва. Алекс, аз имам достатъчно. Когато те знаят, че когато аз и Алекс, бас, добре. те го вкарват заедно с мен. Когато аз шмъркам, те се надрусват. Алекс, ти голяма работа ти си сега. Гордееш се с той ли ко? И ми кажи точен срок на изпълнение, брадари, от момента в Добре, ти гордееш ли се с той, че шмъркаш, че правиш нещо? Ко правиш ти, бе? Сдруса си мозъка, бе. То беше 10 дена, бе, представи. То вече мозъкът ти почна да капи леко с химията, издруса си мозъка. Някаква си кърва на главата ми разреш, баща ли си ми с привета пак направо. Ти какъв си ми да ми говориш за мене? Алкохола. Ма кой ти е кал написа, искам да ти изгори черния дроб? Говори като човек, аз като ти говоря не ти харесва. Ти като говориш хубаво ти. Чакай аз да ти говоря, да видиш хубаво ли. Само ти искаш да ме нареждаш. Дай да те наредя и аз да видиш хубаво ли. Моята глава не ме боли от теб. Идвам като човек, сланина, не знам не знам що, почваш ме отдалече. Спокой се малко, кажи здравей, акуза, пускай да играем. Ти почваш да ме правиш на маймуна. Чакай аз да те правя на маймуна да видиш. Заболяма главата ти, бе. Боли ма хуя, кота боли, бе. Пак Сана, батко, помагай, батко. Значи видиш как стои 30 кг циганин, са моли на 50 кг и му викам, помагай, батко. Видиш, сега много бърбър правиш. Гледай играта. Салим, благодаря. Гледай играта, края гледай, края. Бум! Един хубав подарък, приятели. Оставете го във ъгъла да стоите, че мисли за голямата работа. Шала, Кардашин. Благодаря, приятели. Доволен съм аз, батко. Богат един поздрав, може ли, вага? Може богат без мозък. Може. Винаги може поздрав, батко. Стига да може да вземем играта. Сега се борим да играем. След играта поздрави ще има игра, ще има такова, ще има... Тамо да вземем играта, батко, защото те са... Може една песен да изтанцувам, батко, тя е на Симона Катенара. Не ме интересува, който искаш прави, бе. Ко ме интересува? Сега моите хора ще ви унищожат, те имат средства. Ще видим. Аз преди 2 минути, между другото, аз 2 минути става лайв пуснах. 2 минути. И аз така. Аз сега пускам. Чакай малко да се върнем в играта. Илия, благодаря. Валин, чакай да додат моите приятели. Искам да изтанцувам една песен, те знаеш, че съм танцувал. Христо, благодаря. Танцуя, бе, щом ти се отдава. Чакай, те нека да мятат и после ще ги обявим. Щом ти се отдава, танцуя, моето. Аз не мога да ти казвам какво да правиш. Който изгифти най-едно от тази вечер, направо го приемам да дойде да изтанцуваме пръсмокашката, да изчистим и да заминава. Това е офертата, фен среща giveaway, давам ти пръсмокашката, керхер, хубаво и ефтино. Сега точно аз, точно ти, Катинара,